Казвай. Hello, I'm Ivan Marinov. I'm making Evrazia Throwdown Qualification 2. 15 kg dumbbell. Добре. Сега ще пусне и ще ти отброявам. Застани. Преди да ти кажа, няма да пипаш дъмбела. Давай, ще отпираш. Давай. Така. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Давай. 1, 2, 3, 4. Добре. 1, 2, 3, 4. Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Готово. Дигаш и връщаш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Готово. Сега 12. 1, 2, 3, 4. Дишай. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, последно, 12, айде горе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, сега 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, последно, 16, айде горе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Айде последно. Добре. Айде фащай се стане. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Браво. Супер. 3 минути и 15 секунди. Колко? Много си добре. Бах,